Днес ще ви представим видеоклиповете, които промениха историята. Кадри, които разтърсиха общественото мнение по целия свят и повдигнаха въпроса дали наистина сме сами във Вселената. Това са официални правителствени записи, които наложиха нов термин – неидентифицирани аномални явления, именно защото останаха и продължават да бъдат необясними. Това са автентични видеоматериали от официални източници, кадри, които подтикнаха Конгреса на САЩ да създаде така наречения Office AARO – структура за изследване и анализ на аномалии във всички среди. Макар и да не изпълни напълно очакванията, този офис ускори процеса на промяна и постави основите за официалното отваряне на вратата към този глобален феномен. As you remember, I recently directed the Secretary of War. How good is Pete Hegseth doing, by the way? To begin releasing government files relating to UFOs and unexplained aerial phenomena. And I figured this was a good crowd because I know you people, you're really into that. I don't know if I am, but so I'm pleased to report today. I thought I'd save it for this crowd because you're a little bit out there, you know, a little bit. That this process is well underway and we found many very interesting documents, I must say. And the first releases will begin very, very soon. So you can go out and see if that phenomena is correct. You'll figure it out. Let me know. Let me know. But we've had a lot of questions. It's something that really captivates the mind. There's no question about it. With you. Днес, на този фон, президентът Доналд Тръмп заявява, че в близките дни или седмици ще бъдат разсекретени и представени пред обществото 46 видеоклипа. Материали, които биха могли да доведат до истинска промяна на парадигмата, до преосмисляне на мястото ни във Вселената. Затова видеоклиповете, които ще видите в този епизод, не са просто актуални, те са значими. Това е колекция, която си струва да бъде съхранена, защото именно тези кадри поставиха началото на възможна нова глава в историята на човечеството. Изтичането на видеоклипове, получени от военни източници в Съединените щати, отбеляза повратна точка в съвременната история. Не само заради самото явление, а и заради дълбоката трансформация в мисленето, както в институционалните среди, така и в общественото възприятие. Разпространението на тези видеокадри постави основата за тяхната валидизация и за постепенното преодоляване на стигмата, свързана с феномена НЛО. В исторически план, наблюденията на неидентифицирани летящи обекти често бяха умишлено принизявани, свеждани до сферата на научната фантастика или до обект на подигравка. Но именно тези значими изтичания от правителствени източници принудиха Пентагона да признае, че записите са автентични, а заснетите обекти – реални и необясними. Апаратите, заснети в тези кадри, не демонстрират конвенционални летателни характеристики. При тях липсват типични контролни повърхности като крила или видими двигатели. Вместо това, те показват способности за моментално ускорение и извършват така наречения трансмедиен преход – преминаване от въздушна към водна среда, по начин, който остава извън рамките на познатата ни наука. Техническото значение на тези видеоклипове се състои в това, че те представят явление, което днес често се определя като наблюдаема технология. Под това понятие се разбира технология или феномен, който може да бъде наблюдаван, измерен и документиран чрез различни инструменти – камери, радари и сензори, но чието механизъм на действие остава ненапълно изяснен. С други думи, виждаме какво прави, но не знаем как го прави. Фактът, че официалните източници не успяват да идентифицират тези обекти, отваря поле за хипотези на високо научно ниво, включително и за възможността те да не са с човешки произход. Представените доказателства обаче имат и друго съществено значение. Те предизвикаха законодателни инициативи и засилиха политиките за прозрачност. Именно тези изтичания доведоха до създаването на офиса AARO, както и до провеждането на изслушвания в Конгреса на Съединените щати. В рамките на тези форуми, свидетели като Дейвид Груш, Райан Грейвс и Дейвид Фрейвър дадоха показания под клетва, повдигайки въпроси, свързани с националната сигурност. Всички тези събития промениха глобалния наратив
и засилиха усещането, че става дума за интелигентности или технологии със способности, които поставят под съмнение настоящото ни разбиране, както за техния произход, така и за възможността те да са свързани с непознати форми на съществуване. Първият клип, който поставя началото на тази мащабна промяна, е известен като Fleer One Tic-Tac. Той документира среща от 2004 година, която по-късно ще се превърне в един от най-обсъжданите случаи в съвременната военна история. Обектът е описан като бял, цилиндричен силует, без крила, без видими двигатели, без каквито и да било познати задвижващи системи. Заснет с инфрачервени сензори, той виси неподвижно във въздуха, сякаш игнорира законите на инерцията. И в следващия миг ускорява мигновено от нулева скорост до изключително висока, без отчетлив термичен отпечатък, който да обясни това движение. Пилотите свидетелстват, че обектът не само е бил засечен, но и е реагирал на тяхното присъствие. От височина от няколко километра той се спуска почти до морското равнище за секунди. Маневра, която излиза извън рамките на познатите летателни възможности. Години по-късно, през 2015, друг запис, известен като гимбъл, показва тъмен обект, който се върти около собствената си ос, докато едновременно поддържа стабилна траектория на движение. Анализите на кадрите предполагат поведение, което не съответства на известните аеродинамични принципи и че обектът използва непознат за съвременната наука тип задвижване, като се наблюдават характеристики, които някои интерпретират като наличие на необичайно енергийно поле. Не се наблюдават следи от горене, не се виждат двигатели. Няма механизъм, който да обясни как тези обекти се задържат и движат във въздуха. Междувременно, записът Go Fast, също от 2015 година, показва обект, който се движи с висока скорост над повърхността на океана. Движението му не създава видима турбуленция, нито оставя следи от въздействие върху водната повърхност. Липсват ясни признаци за задвижващ механизъм или традиционна аеродинамична логика. Обектът запазва статута си на неидентифицирано аномално явление, наблюдение, което остава извън рамките на официално обяснение. На 8 април 2021 година е публикуван още един видеозапис от разследващия режисьор Джереми Корбел. Кадрите показват 3 обекта с тетраедрична форма, проблясващи в нощното небе, заснети с оборудване за нощно виждане. Около седмица по-късно, на 14 април 2021 година, Пентагонът официално потвърждава автентичността на видеото, като заявява, че то е заснето от военнослужещи от военноморските сили на САЩ на борда на USS Russell през юли 2019 година. Събитията, показани във видеото, са се случили край крайбрежието на Сан-Диего, Калифорния. Обектите се движат по начин, който някои източници описват като проявление на напреднала трансмедийна технология, без да демонстрират каквито и да било характерни признаци на конвенционален летателен апарат. Същият оперативен контекст довежда до разкриването на още един значим инцидент. В нощта на 15 юли 2019 година членове на екипажа в Центъра за бойна информация CIC на USS Омаха проследяват едновременно до 14 неидентифицирани обекта на радар. Най-известният клип показва тъмен сферичен обект с приблизителен диаметър от 1,8 метра, който се движи над повърхността на океана, преди да се гмурне под водата. Yeah, we have 31 knots sustained wind, topside, gust of 40. What was splashed? Mark bearing and range. Министерството на отбраната потвърждава, че видеоматериалът е заснет от военноморски персонал и е предаден на специалната група за изследване на неидентифицирани въздушни явления UAPTF за анализ. Обектът е засечен чрез инфрачервени сензори, като поддържа постоянна и стабилна траектория. Най-смущаващият момент настъпва, когато той, по привидно контролирана маневра, се потапя в океана, без какъвто и да било удар, пръски или видимо взаимодействие с водната повърхност. Подобни наблюдения във военна среда допринасят за формулирането на нов подход към класификацията на този тип явления, като трансмедийни обекти,
поради предполагаемата им способност да се движат без съпротивление, както във въздуха, така и в морската среда, и според някои интерпретации извън нея. Преди това, на 26 април 2013 година, бреговата охрана на Съединените щати в Агуадия, Пуерто Рико, заснема неидентифициран обект с инфрачервена камера FLIR, монтирана на самолет DHC-8-8 по време на наблюдателен полет над района на международното летище. Обектът е засечен на ниска височина, движещ се с висока скорост в ограничено въздушно пространство. В координация с контролната кула е извършено прецизно проследяване, като траекторията му преминава над пистите и хангарите на летището, преди да се насочи към океана. И именно там се случва нещо изключително. Обектът се гмурка във водата и малко след това изплува отново, без видимо забавяне на скоростта или загуба на стабилност. След повторната му поява, той е съпроводен от втори обект с сходни характеристики, който демонстрира същата скорост и маневреност като първия. На 12 април 2021 година видеозапис с инфрачервен FLIR филтър отново поставя Агуадия, Пуерто Рико, в центъра на световното внимание. Кадрите са заснети от военен самолет и показват неидентифициран обект, чието характеристики съответстват на наблюдения, регистрирани в същия район 8 години по-рано. На записа се вижда как обектът се движи по необичаен начин, включително с възможност да преминава между въздушна и водна среда. При по-задълбочен анализ се открояват допълнителни детайли. Обектът изглежда с дисковидна форма, което съвпада с множество други доклади, направени както от военен, така и от цивилен персонал. Тези записи не дават окончателно обяснение, но засилват предположенията, че става въпрос за клас технологии или явления, които все още не са обяснени в рамките на съвременната наука. Чрез различни източници беше разсекретен официален и изключително показателен видеозапис от нощта на 3 май 2011 година, заснет в зона на конфликт в афганистанската пустиня. Около 21 часа и 30 минути, чрез инфрачервена камера, е докладвано присъствието на 4 непознати обекта, които висят неподвижно във въздуха, като същевременно излъчват или изпускат странно вещество към земната повърхност. В даден момент военна ракета поразява директно обектите и въпреки това те остават напълно непокътнати, без видими щети. Наблюдавайте внимателно. Няма грешка. Снарядът достига целта си, но предизвиква единствено кратко смущение. Обектите запазват позицията си, неподвижни в нощното небе. Поради тези характеристики, случаят съвпада с по-нов видеозапис, разсекретен от представителя Ерик Бърлисън и представен по време на публично изслушване на 9 септември 2025 година. Според наличната информация, военен дрон от тип MQ-9 Reaper е преследвал неидентифициран летящ обект край бреговете на Йемен, когато по него е изстреляна ракета Hellfire, която го поразява директно. Тук е важно да се отбележи, че ракетата Hellfire е сред най-мощните и прецизни оръжия, използвани от въоръжените сили на САЩ, с възможност за поразяване на различни цели от въздушни, морски и наземни платформи, включително MQ-1 Predator и MQ-9 Reaper. Въпреки директния удар, обектът продължава движението си напълно незасегнат. Нещо повече, в момента на въздействието се появяват 3 по-малки обекта, които изглеждат свързани с него. Те се разполагат около по-големия и го съпровождат, като демонстрират координирано поведение. Важно е да се подчертае, че в нито един от тези случаи НЛО не проявяват открита враждебност. Единственият ясен агресивен фактор тук, както винаги, остава човека. Кадрите са представени по време на изслушването в Конгреса, озаглавено «Възстановяване на общественото доверие чрез прозрачност по въпросите за НЛО и защита на подателите на сигнали». Те са официално включени в протокола на заседанието.
2021 година журналистът Джордж Кнап споделя записи заснети в щата Аризона, в близост до границата с Мексико. По негова информация, материалите са получени от анонимен източник с псевдоним MyUAP Discussion, чрез изтичане от Министерството на вътрешната сигурност. Записите са направени от наземна проследяваща система. В първия запис се вижда американски щурмови самолет A-10 Thunderbolt 2, който пресича траекторията си със сферичен обект. Сферата извършва серия от маневри, след което заема позиция зад самолета и започва да го следва. Във втория запис се наблюдава подобен сферичен обект, който се движи свободно в рамките на ограничена военна зона. В третия случай обект се придвижва на изключително ниска височина, само на няколко метра над земята, в непосредствена близост до пасящ добитък. През септември 2025 година AARO, структурата на Пентагона за изследване и анализ на аномалии във всички среди, публикува 5 видеоклипа на неидентифицирани въздушни явления, регистрирани в Европа през 2022 година, без да разкрива конкретни локации и дати. Записите с продължителност до 8 минути са класифицирани като необичайни. Заснети с инфрачервени сензори от военни платформи, те показват обекти с постоянна скорост, ясно очертани траектории и изключителна маневреност. В един от клиповете сферичен обект се движи с висока скорост, като изглежда излъчва енергия около себе си. В друг случай, два обекта се движат синхронно, поддържайки постоянна дистанция, докато единият излъчва интензивно сияние, което предполага възможно взаимодействие между тях. Друг запис показва обекти, летящи на ниска височина, със скорости, които затрудняват дори самото им проследяване. В разширен кадър един от обектите намалява скоростта си, променя посоката и след това рязко се издига. Взети заедно, тези записи разкриват повтарящи се модели на поведение, контролирани маневри, синхронни движения и очевидна липса на видими задвижващи системи. На 11 януари 2024 година изследователят Джереми Корбел отново предизвика широк обществен интерес, разкривайки нов видеозапис, изтекал от военни източници и предоставен анонимно в рамките на правителството. Кадрите са заснети в инфрачервен спектър и показват необичайна структура, наречена медуза, заради характерната й форма. Според наличната информация, обектът е бил засечен през 2018 година от разузнавателен дрон над територията на Ирак. Корбел твърди, че в друга част от записа обектът се потапя в морето и остава там за няколко минути, след което се изстрелял с висока скорост под ъгъл от 45 градуса към космоса. Поведение, което някои изследователи определят като възможен пример за трансмедиен обект. Друг изтекъл запис показва сфера с необяснимо поведение, заснета чрез въздушни сензори на дрон за наблюдение в Близкия изток. На 17 септември 2023 година тъмен сферичен обект се движи бавно и стабилно с необичайна траектория. От едната му страна се забелязва странен символ, чиято природа остава неразгадана. След засичането му, операторът преминава към директно наблюдение. Сферата се снижава до много малка височина и започва да се придвижва с прецизни, целенасочени движения, сякаш следва определен модел на сканиране на земната повърхност. Благодарение на перспективата от дрона става възможно по-ясното наблюдение на идеално сферичната й форма. Обектът левитира без видим двигател, а символът остава неидентифициран. Подобни случаи са докладвани и в други региони, където подобни сфери показват сложни маркировки, продължавайки да засилват мистерията около техния произход и предназначение.
Впоследствие изследователите Джордж Кнап и Джереми Корбел разкриват допълнителни, класифицирани военни видеоматериали. Един от тях е регистриран на 23 ноември 2020 година от американска въздушна наблюдателна платформа на границата между Пакистан и Афганистан. Записът показва триъгълен обект със светлини в краищата, движещ се на голяма височина, без крила, без видим двигател и без конвенционален топлинен подпис. След анализ, обектът не може да бъде свързан с позната технология и е класифициран като UAP – неидентифицирано въздушно явление, в системите за оценка на потенциални заплахи в регион с високо геополитическо напрежение. През 2021 година двамата изследователи публикуват и второ видео, заснето от дрон MQ-9 Reaper във въздушното пространство близо до Сирия. В този случай обектът демонстрира мигновено ускорение, една от най-озадачаващите характеристики, за която Пентагонът до момента не дава убедително обяснение. На 16 април 2016 година над град Мусул в Ирак самолет на американското разузнаване заснема странна метална сфера, движеща се в откритото въздушно пространство. Години по-късно този необикновен запис излиза на светло благодарение на изследователя Джереми Корбел, който го разкрива след като го получава от поверителни източници в рамките на правителствени структури. На кадрите обектът се движи стабилно, без крила или видими системи за задвижване, като поддържа постоянна траектория спрямо военната платформа, която го наблюдава. Това е още едно свидетелство, което напомня за други подобни инциденти, заснемани от цивилни по целия свят през годините, включително и в региони като Колумбия. Военнослужещи на Съединените щати заснемат обезпокоително UAP с дисковидна форма. Обектът е с внушителни размери. Кадрите са записани от правителствен персонал в района на границата между Афганистан и Пакистан през ноември 2020 година. На видеоматериала ясно се вижда огромен кръгъл обект, който се движи сред слоевете облаци. Суровите термални изображения, заедно с два допълнително обработени клипа, показват как мистериозният обект рязко променя позицията си, без видими признаци на задвижване, поведение, което поражда въпроси за неговата възможна автономност или интелигентна навигация. Според вътрешни правителствени документи, апаратът е описан като UAP, характеризиран като дисковиден обект, който се движи през облачния слой. В доклада се подчертава и необичайната липса на термичен отпечатък, който би бил очакван при каквато и да е конвенционална двигателна система. Тъй като кадрите са заснети с инфрачервен сензор, всяка значима топлинна емисия би трябвало да бъде отчетена. Липсата на такава следа поставя под въпрос наличието на позната технология. Според военните оценки, обектът е с диаметър между 200 и 400 метра. Изследователи потвърждават, че са били необходими години за проверка на автентичността на материала, включително анализ от експерти, свързани с правителствени програми за изследване на UAP в Съединените щати. Nuestras agencias de inteligencia lo etiquetaron como disco. De hecho, lo nombraron UAP navegando entre las nubes. Eso estaba junto con el expediente, así que eso estamos viendo de acuerdo con ellos. La otra cosa es su movimiento, es interesante. Quiero determinar cómo se mueve eso haciendo un giro brusco, y no hay firma de calor de una propulsión tradicional, si es de hecho una nave. Y quizá eso es lo más importante, la firma de calor. ¿Por qué es tan importante? Correcto, porque toda propulsión tradicional como la conocemos lanzará algo por detrás para avanzar. Es algo así como los cohetes. Todo tiene algo así como una especie de acción y reacción. Pero con esto no vemos una firma de calor. Entonces la afirmación obtenida de los militares que lo etiquetan como UAP tiene características únicas como esa falta de firmas.
Está bien, entonces mucha gente lo verá y dirá, ¿debería preocuparme por mi seguridad? ¿Qué está haciendo esta cosa? ¿Qué creemos que está haciendo? No lo sé, y eso está siendo investigado en línea por muchos investigadores, o lo intentan, pero debes entender que la cuestión OVNI o UAP ha existido por mucho tiempo. Esto no es nuevo. El propio gobierno, nuestro propio gobierno, ha admitido que los UAPs, o digamos OVNIs, son reales. Existen naves de origen desconocido que superan en velocidad, maniobrabilidad y rendimiento a todo lo que conocemos que se haya hecho. Entonces, dicho esto, ¿qué están haciendo? No tengo idea. При допълнителна обработка на записа с висок контраст се забелязва наличието на група сферични обекти, които се появяват и изчезват, излъчвайки интензивна светлина. Някои експерти предполагат, че те може да функционират като придружаващи или охраняващи елементи на по-големия дискообразен обект. Тези сфери излъчват ярка и инфрачервена енергия, което показва значителна топлинна активност. Подобно на основния обект, те не притежават крила, ротори или видими системи за задвижване, което ги поставя в категорията на аномални въздушни явления. Според американския военен персонал, материалът е автентичен и обектът е класифициран като реален UAP. Това ли е нивото на доказателствата, които ще наблюдаваме в поисканите за разсекретяване видеоклипове от представителката Ана Паулина Луна през следващите месеци, или ще бъдат още по-въздействащи? Това тепърва остава да разберем. Истината, както винаги, няма да дойде внезапно и тържествено, а ще се прокрадва тихо, в детайли, в пропуски, в онези кратки моменти, които оставят повече въпроси, отколкото отговори. И може би най-важният въпрос няма да бъде какво точно ще видим в тези записи, а дали сме готови да приемем онова, което те ще разкрият. Защото понякога не липсата на доказателства ни държи в неведение, а нежеланието да погледнем отвъд изкуственото ментално удобство, което сами сме си създали. Ако това, което предстои да бъде показано, наистина носи повече яснота, то няма да промени само представите ни за небето. Ще промени начина, по който гледаме на самите себе си. Защото всяко голямо откритие в историята първо е изглеждало като нещо необяснимо. И ако днес сме на прага на подобен момент, тогава тези видеозаписи може да се окажат не просто доказателства, а ключ към ново разбиране, към нова перспектива, към една по-широка картина, в която човечеството заема своето място, не само като наблюдател, а и като участник. Дори да не получим всички отговори веднага, самият факт, че търсим, че питаме и че сме готови да видим повече, вече означава, че сме се променили в правилната посока, а понякога точно това е най-голямото откритие. Този канал е създаден за всички, които искат да бъдат информирани, да мислят отвъд очевидното и да не изпускат важните теми по пътя. Ако и вие сте от хората, които търсят повече яснота и гледат по-дълбоко на нещата, с отворено съзнание и любопитство, и ако все още не сте го направили, абонирайте се, харесайте видеото и станете част от общността, защото най-интересното винаги е това, което предстои.